Водещи икономисти, обединени в експертен консултативен съвет с предложение за оздравяване на КТБ. Според тях няма причина КТБ да бъде обявена в несъстоятелност. А една от малките банки в групата на КТБ, Виктория, нямало пречка да отвори клоновете си още днес. Сред мерките, които експертите препоръчват, са вливане на КТБ в друга банка, заем отговарящ на изискванията на Европейския съюз и осигуряване на ликвидна подкрепа от досегашните акционери. Без кризата да бъде прехвърлена върху данъкоплатците и бюджета. Мерките бяха обсъдени по-късно и с финансовия министър. Като работодатели и синдикати, изключително важна е съдбата на тези фирми, които имат свои разплащателни и депозитни сметки в тази банка. В момента в риск са над 25 000 служители в различни такива компании. В риск както от неполучаване на заплати, така и от спиране в работата на предприятията. За съжаление, банката е поставена в фризера, образно казано. Бизнесът е спрял, чакат се надзорни мерки. Надзорни мерки, оздравителни няма.